Здравейте, скъпи мои почитатели! Както знаете, от известно време сме в ремонт на една от възловите стаи във всеки един апартамент, а именно всекидневната. Но, както виждате, ето, така, вече сме на финалната права. Затова днес дойде денят, в който поставихме новата ни врата. Много държах вратата да бъде хем твърда, дебела, с голяма шумоизолация, но също така да бъде ефирна, лека, нежна, за да може светлината да прониква през прозореца и да огрява коридора. Затова решихме със съпруга ми да се спрем върху дъбова врата. Дебелината е минимум 15 см, а дъбът, както знаете, аз съм завършила Лесотехнически университет, дъбът е Quercus alba. Изключително рядък вид на територията на България, единични бройки, от които ние сме си избрали единия. Освен това, този дъб е расъл на северен склон с огряване единствено по обяд от слънцето между 12 и 1 часа. Освен това е на над 150 годините. Именно от тази дървесина е направена нашата врата. А сега, моля всички зрители, затаете вашия дъх и искам да ви представя нашата дървена, дъбова, масивна врата. Както виждате, изключително дебела дървесина, но ажурна някакси. Погледнете как строи светлината през нея. Вижте отвора, светлия отвор. Виждате ли го? Ето сега отдалечавам се надалече. Така виждате. А вижте колко леко, незабележимо и дори мистично минаваш през нея. Оп! И ето. Заповядайте да видите на място тази красота и ако искате, ще ви дам координати откъде да я закупите. Благодаря ви!